Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, нивото на финансовата грамотност в България е 58,5%. На пръв поглед добра цифра. Повече от половината жители на страната знаят как да боравят с парите и са почти сигурни, че няма да се окажат в дългова дупка или други страховити финансови задължения. Тази цифра обаче е по-малка, отколкото в Индонезия и Молдова, Малайзия и Полша. Това са 41,5% от жителите на страната, които във всеки един момент могат да станат жертва на измамници, клиент на колекторски фирми, да загубят жилището си и дори парите си за прехрана. Разговаряхме с хора, които са натрупали дългове, гладували са, борили са се с общественото презрение, криели са се от колекторски фирми и са изплащали заемите си с години на наистина труден живот. В началото изпитвах доста силен гняв за всичко това, което се е случило. Откъде започна моята тегоба с заеми? И в този момент, в който аз нямах пари, моят най-добър приятел реши да ми помогне. Тогава се наложи да тегля бърз кредит. Аз съм майка на две прекрасни момчета, които са любовта на моя живот. Бивша жертва на домашно насилие съм и повече от 12 години живеех с бившия ми партньор в съжителство. Откъде започна моята тегоба с заеми? Оттам, откъдето аз просто реших, че повече не мога да издържам на насилието, което понасях повече от 12 години, а и след това и моите деца понасяха насилието не лично физически, но то е достатъчно психически да присъстват, пак е травма за цял живот. И когато казах, че просто трябва вече да се прекрати всичко това и потърсих помощта на асоциация Анимус, останах сама с две малки деца, без никакви финанси. Апартамента беше в отвратително състояние и аз трябваше да направя всичко възможно, да направя апартамента си прекрасен за едни две малки създания, които трябваше да израстват в един чудесен дом, обгрижвани, разбира се, само от мама, но да получават всичката любов, която заслужават и да живеят качествено. И оттам почна вече моята тегоба с банките. Самата ситуация се развива преди, може би, вече 10 години, през 2013 или 2014 година, когато моята майка става поръчител на една жена, която последствие избяга в чужбина и остави този кредит на нашето семейство да го изплащаме. Първите 1-2 години мисля, че тя изплащаше своя кредит, който беше от 10 000 лева. Но след това тя замина за Лондон, за чужбина и остави този кредит да го покрива моята майка. Беше доста напрягащо обстановката в нашето семейство. Това оказваше влияние върху мен емоционално. Този период тогава всъщност беше доста напрегнат и натоварен и за тях финансово, тъй като бяхме студенти, мисля, че в края на нашето обучение с моята сестра. И следващите няколко години, тъй като моята майка го изплаща до, мисля, че 2018 или 2019 година беше последната вноска, като тя изплати целия с всички лихви, които като сума възлизаха на 18 130 лева. А сега, когато се замислям, може би тази история беше също част от това да избера да се занимавам с психотерапия. Всъщност такива
ситуации и такива житейски кризи и трудности реално се случиха в моето семейство и в моя живот, за да ме провокират да тръгна към психологията, с която продължавам и днес да се занимавам. Моята история започна още когато бях ученик. Като цяло съм израснал изключително бедно, в недоимък, но в един момент нещата ескалираха. Това се случи, когато бях още на 16 години. Тогава се наложи да започна да работя, за да помагам финансово вкъщи. По това време майка ми работеше на 2 места. С едната заплата плащаше найма, с другата заплата се хранехме. Затова се наложи аз рано да приключа с училището. Оформиха ми оценки и така нататък и ме освободиха, за да мога да ходя още май месец началото на морето, за да мога да помагам. Връщайки се от морето, се срещам отново с тази действителност, която е с финансовите проблеми. Вече бях 17 годишен. Това, което можехме да направим, е просто да изчакаме, тъй като ученик нямах големи опции за работа. Работех на 4 часа да помагам вкъщи, но парите не стигаха. Всичко започна на една идея по-ранна детска възраст. Имахме огромни проблеми с моите родители. Всеки знае как тинейджерите отначало не се разбират с техните родители, имат различните си виждания. Моят основен проблем с родителите ми беше, че те бяха с доста по-различни виждания от моите. И по-конкретно имам предвид, че те все още бяха с тези назадничеви комунистически виждания на света, че всичко се решава с работа, че бързите пари не съществуват. Всяко едно нещо, което правиш и не е свързано с физическа работа, то не бива оценявано. Тогава аз лично имах затруднения с физическата работа, не можех да я изпълнявам и заради това винаги бях недооценен. От тогава ние сме в постоянен сблъсък с тях. Дойде моментът, в който аз завърших гимназия, спестих си някакви пари и реших, че трябва да се разделиме, за да мога и аз да живея спокойно и те да имат тяхното време да помислят какво са ми направили психически. Тогава с един приятел се разбрахме да живеем заедно. Намерихме апартамент на приемлива цена. Натоварих си целия багаж в една кола и просто колата тръгна от село и паркира в София. Състоянието на дълга в България е, както винаги, динамично, но за разлика от преди няколко години, като че ли има някаква стабилизация в момента и то е свързано с това, че има ниска безработица, хората работят, по този начин със своите доходи покриват задълженията си. Не бих казал, че българина е някакво изключение от Европа или света относно задлъжнялостта. Последните десетилетия всъщност тази кредитна експанзия на банките и на небанковите финансови институции доведе до това, че много хора взимат кредити някой път без да се замислят след това за последствията и за това как ще бъдат връщани тези кредити. Общо взето, мисля, че след бума на тези кредити в България началото на 21 век, така българина се опари, видя и с малко повече разум преминава към такива задължения и поемане на такива задължения. В последните години прави ми впечатление, че все повече млади хора поемат задължения и то
най-вече по-малки задължения за закупуване, да кажем, на техника, на телефон, на компютър, на телевизор, което е нормално, но все пак трябва да внимават какъв точно кредит взимат, от каква институция, дали е банкова или не банкова финансова институция, да четат дребния шрифт в договорите, защото много често при неплащане се активират клаузи за неустойки и дълга може да нарасне многократно. Хората трябва да знаят, да четат и да съобразяват това, което взимат, дали е в техните възможности след това да връщат тези задължения. Защото не връщайки една вноска от кредит, това може да го направи предсрочно изискуем и да започнат да текат някакви лихви, неустойки, така че да стане задължението непосилно за плащане от длъжника. Оттам този длъжник, за да покрие това задължение, отива и взима друг кредит, но се получава една дългова спирала, и от която много трудно има измъкване. Бивша жертва на домашно насилие съм и имам 2 прекрасни момчета, за които живея. Много сме изстрадали и 3-мата. Нерядко се е случвало аз да ходя да работя сутринта в 4 часа, при положение, че не съм спяла цяла нощ и бях длъжна да стоя и да го слушам какви глупости ми говори цяла нощ с пяната си глава, и след това аз трябваше да отида да работя, за да мога да изкарвам прехраната на моите деца. Не знам как съм се осмелявала да оставям децата си с този пиян човек, но просто аз трябваше да отида да работя, защото хората разчитаха на мен, че аз ще се появя на работа. И съм оставила бебе и едно 9-годишно дете с един пиян човек, луд. След дълги години, 3-4 години, успяхме по някакъв начин успях да се освободя. Кое ме подтикна да направя първата крачка, наистина грешна, но тогава не мислех така, да потърся някаква финансова помощ от финансова институция. Защото като цяло не работех и никоя банка нямаше как да ми отпусне някакъв кредит, какъвто и да е. Жилището, както беше останал от бившия ми партньор, беше в ужасно състояние. Малкият ми син тогава всъщност беше вече на 4 годинки. Големият ми син в 4-ти клас беше в училището и аз трябваше да се погрижа не само за тяхното духовно спокойно развитие, но и физически спокойно развитие, защото в една барака порутена няма как да живеят 2 деца нормално и спокойно. И просто реших, че трябва да направя някакъв заем. Първия заем, който направих, беше за пералня, защото близо 13 години съм прала на ръце. Пелени, дрехи, абсолютно всичко. И просто нямах вече сили от това пране на ръце и първата ми мечта и първото нещо, което мислих, че трябва да направя, да си купа пералня. И наистина това беше първото нещо, което взех, но тогава го взех на изплащане тази пералня. Полека-лека, почнах да изплащам, като съм работела, някой познат да ми се обади, да отида да му поддържам апартамента или къщата, и така се запознах с едни хора, които от чужбина ме потърсиха, и близо 10 години работих при тях всеки ден, като поддържах апартамента. Обаче в моето жилище все още имаше огромна нужда от много неща и много подобрения. Бях малко по-спокойна, че имах вече малко по-сигурни доходи и просто направих следваща крачка към още един кредит, в който трябваше да оправя детската стая. Трябваше да взема кредит, разбира се. Взех кредит, обзаведах детската, започнах, полека-лека пак да изплащам. Но какво се случва в един момент? Аз останах с много малко средства, а пък кредитите вървяха. Аз трябваше да си плащам вноските.
много го закъсах и не бях плащала 2 или 3 вноски и прибегнах към още един кредит, за да мога евентуално да погася другите и да остане евентуално само един. Направих го това, като си мислех, че ще се получи, но не се получи, защото погасих до някъде, но пак останаха пари, които не можах да погася. И де-факто пак станаха 2 кредита. Аз все още нямах средства, но кредитите върват и децата искат да ядат в крайна сметка. Аз не мога само да изплащам кредити. И се прибегнах към още един кредит, който тотално вече много така ме забатачи. Просто вече не знаех как ще изплувам от това нещо. Но трябваше да прибегна. Прибегнах към него и в един даден момент наистина толкова много затънах в кълта, че просто не знаех как ще се оправя. А най-лошото беше, че аз бях адски, ужасно притеснена и се страхувах от това какво ще сложа днеска на масата на децата, как ще ги изпратя на училище и защо какво ще се случи с тях. Някъде ми попадна, не си спомням откъде, на Плиска някой давал кредити, но това не се споменаваше, че с някакви космически лихви. Отидах, аз намерих тази жена, която даваше кредитите. Наистина за 1200 лева аз трябваше да върна 2400. Двойно трябваше да плащам вноските. Как ги изплатих, не знам какво се случи, но много време след това аз просто останах без никакви доходи. Някакви мижави доходи, които ми отпускаха социалните, защото малкият ми син в доста тежко състояние се роди. Отпускаха ми някакви мижави средства, с които аз трябваше да си издържам децата. Най-важното беше да им осигуря храна и хляб. Това е най-важното за тях. И близо 3 години аз не можех нищо да плащам. И всеки ден по телефона тормоз. Парите, кога ще върнете парите? Тормоз психически непрекъснато, 3 години. Докато в един даден момент се появи една жена, която ме извика в тях да й помогна да измие прозорците. Тя се похваляла на нейната дъщеря. Дъщеря й ме извика в тях да поддържам апартамента. След това и в техния офис ме извика. И така, полека, за 3 години аз успях да изплатя всичките 3 вида заеми без банковите институции, защото имах и банкови институции, кредитни карти, които лихвите бяха ужасни и просто парите, които внасях, бяха капка в морето. Но поне от тези небанкови институции успях да изплатя. Когато ми трябваха пари за подобрение нещо в къщи, за нещо, за някаква техника. Разбира се, цялата техника се ми е изкупила и се ми е изплатила с кредити, с заеми в къщи, децата да се чувстват добре наистина, защото имаха и вече видео, и DVD, и телевизия, и пералня, и всичко. Къщата беше обзаведена вече по-хубаво и те можеха вече да се чувстват и по-добре и по-щастливи, можеха да си канят и приятели и аз да не се чувствам смазана и смачкана от живота, защото в крайна сметка всичко се прави за децата, да се чувстват добре. Впоследствие аз успях да излезна от тази тиня, която бях затънала. И сега вече сме много добре с момчетата. Когато станах вече пълнолетен, започнах първата си работа на пълен работен ден. Нещата се получаваха добре. Паричките на този момент не мога да кажа, че са били достатъчни, но поне за основните неща за храна имахме. До един момент, в който обаче аз бях съкратен от работа. Съкращавайки ме, започнаха проблемите вкъщи. Тогава се наложи да тегля бърз кредит. Пробвах първо в банкови институции, но съответно като съм безработен, нито една банкова институция не ми отпусна пари. Пробвах в абсолютно всички банки, където може да си подам документи.
След това попаднах на реклама в интернет за такава компания за бързи кредити. Съответно, понеже си мислех, че ще стане също като в банките и пуснах на много места. Съответно, от едно от тях получих одобрение. В първи момент изпитах страхотно облегчение, защото знаех, че този месец е спасен. Ще можем да си купим храна, да си платим сметките. Подадох си документите, всичко ставаше изключително лесно и бързо, само с лична карта, така че подведох се. Може би заради безизходицата, в която се намирах, подадох си документите, изпратиха ми по куриер документи, които трябваше да подпиша. Подписах и на следващия ден паричките вече бяха при мен. Тогава, за да можем да оцелеем месеца, започнах да тегля кредити от порядъка на 500 лева. Малка сума, която в последствие набъбваше и нарастваше заради огромната лихва, която беше 160%. Но никой друг не ми дава, т.е. или взимам парите, или гладувам и оставам на улицата. Първия месец нещата се развиха по този начин. Втория месец наложи се да изтегля втори кредит, като втория кредит всъщност представляваше сума двойна по-голяма на първия, тъй като с едната сума трябваше да покрия кредита и отделно трябваше да изтегля нови 500 лева, с които да можем да изкараме новия месец. В продължение на 6 месеца ходих по интервюта всеки ден, но не можех да си намеря работа. И сумата започна да нараства, като в един момент с лихвите стана точно 20 000 лева. Намирайки се в пълна безизходица, започнах да работя на 2 места. Едната работа беше в една верига за бързо хранене. Втората ми работа беше в магазин за алкохол и цигари. На ден работех по 21 часа и половина. Буквално единственото време, което имах вкъщи е да се прибера, да си тегля един душ и да изляза отново на работа. Така издържах 6 месеца. В този период с заплатата, която взимах, съумявах да плащам частично задълженията, които бяха 20 000 лева. Намерих си след това друга работа, която беше с сходна заплата, но вече с по-къс работен ден. Като сервитьор работех, взимах и бакшиши. С бакшишите вече нещата започнаха да изглеждат така малко по-добре. Започнах вече да съумявам да си погасявам изцяло задълженията, които бяха натрупани. И кредита лека по лека започна да се изплаща. Когато направих 6 месеца при работодателя си, изтеглих обединителен кредит от една от българските банки. Нещата кретаха в горе-долу златната среда. Имаше период от няколко години, в които живеех добре. И така се стигна всъщност до момент, в който намерих си жена. Нещата се получиха много бързо. Имаме и детенце. Но вместо да се подобрят нещата, при мен те тръгнаха рязко надолу, тъй като тя не работеше. Изплащайки си задълженията, живейки под наем в същия този период, с времето нещата ставаха все по-трудни и по-трудни, наема растеше. Така се стигна до един момент, в който трябваше да освободим жилището си. Най-евтиното жилище, което успяхме да намерим, всъщност беше 2 пъти по-скъпо от това, в което бяхме. И това беше, може би, като една повратна точка, защото започнах да изпитвам финансови затруднения и невъзможност да си покривам редовно задълженията. Единственият източник на доход бях аз и затова търсех варианти, в които да си намеря по-доходоносна работа. В този период вече бях започнал да уча фотография и исках да се занимавам с това нещо. И всичко това, докато си търся нова работа, по-добре платена, намерих я. Което обаче се оказа всъщност, че това е била една голяма грешка, тъй като попаднах на работодател, който не ми изплати съвестно договорените пари. От тук насетне вече нещата ескалираха много бързо, финансовите проблеми станаха изключително големи.
Наложи се да освободя квартирата и да наема нова такава, която е в околията на София, тъй като вече в София за мен беше изключително скъпо и не можех да си позволя. Това създаде огромни пробойни в отношенията в къщи с съпругата ми, която категорично отказваше да отидем на новото място, но не си търсеше и работа, въпреки молбите ми. И накрая взех решението да се преместя там и оставих на нея избора дали иска да дойде с мен или не. Тя дойде, така или иначе няколко месеца по-късно се разделихме. Детенцето, което имахме двамата, остана да живее при мен. Проблемите, които имах тогава от финансова гледна точка, породени от финансовите институции, започнаха да се задълбават все повече. Стана така, че наложи да освободим квартирата, в която живеехме в покрайнините на София. Нямахме къде да живеем и затова отидахме, аз и дъщеричката ми отидахме да живеем при сестра ми и нейния мъж в двустаен апартамент. Откарахме там известно време, живеехме в една стая, като в тази една стая трябваше да живеем, т.е. да спим, да се храним, да си играем с детето и това беше може би най-трудният период от живота ми, тъй като докато работя, детето ми седи отзад и аз трябваше да й правя забележки, защото не чувам клиентите, с които говоря по телефона. Тя си търсеше вниманието, но съответно трябваше да работя. И всъщност тогава ежедневието ми минаваше в това да си играе и да гледа телевизия, докато аз работя пред нея. Това съвпадна с период, в който сменяхме детски градини, тъй като вече не бяхме на въпросното място в околията на София. Гледаше детски, играеше си. Съответно аз, щом приключих работа, давах цялото внимание, което можех. Тогава стана така, че претърпях и една контузия. Съответно се наложи да бъда опериран на коленна става. Около 3 месеца беше процеса, в който не можех изобщо да си стъпя на крака, т.е. движех се с патерици. С малката единствения вариант да излезем навън, да се разходим, беше докато аз се движа с патериците и тя се държи за патерицата отстрани, като аз не можех да хвана за ръчичка. И общо взето мина, слава Богу, мина този период. Той задълбочи обаче кризата, която беше от финансова гледна точка, защото като не работех и разчитах на помощи от НОИ, те не бяха достатъчни и в този период, докато се случи това мое възстановяване, всъщност аз получих писмо за запорна заплата. Спрях да си плащам и задълженията. Тогава се започна едно непрекъснато обаждане и притесняване по телефона. Първо от институциите, към които имах задължения, след което, когато не плащах, защото очевидно нямах възможност, кредитите ми бяха прехвърлени към колекторски фирми, които доста по-агресивно си търсеха парите. Не са ме заплашвали физически, но беше един психически тормоз, което беше просто като черешката на тортата спрямо психическото ми състояние по едно време. Цялото това нещо ми дойде просто прекалено много. Непрекъснато бях с високо кръвно, че аз сега съм на 31 години, тогава съм бил на около 26-7-8 годишен. На тези години да имаш проблем с високо кръвно, това е показателно за стрес, който дойде от тези фирми. В един момент бях започнал работа в кол-център, като в този кол-център работех от вкъщи и така се запознах с вече бивша моя приятелка, която остави голяма следа в живота ми, тъй като много ми помогна. Това, което направи тя, беше да обедини моите задължения, тъй като бях осъден от въпросните компании и следващата стъпка беше запор на заплатата ми.
Тогава въпросното момиче кандидатства за кредит, който беше на нейно име, за да мога аз да си изплащам задълженията. Аз си го плащам през цялото време, просто тя направи самото обединение, за да може да се намали и вноската, тъй като тогава вноската по спомен беше нещо от порядъка на 1000-1100 лева на месец. И не можех да си ги позволя. След обединението тази вноска падна някъде на около 600 лева, което беше 2 пъти по-малко и вече можех да си позволя да плащам тези задължения. Започнах вече да усещам лек въздух. Един от щастливите им моменти беше, когато получих от въпросната компания писмо, че вече не дължа нищо към тях. От тук насетне вече нещата започнаха да се случват лека по лека. Спря се тормоза от компаниите, съня ми се възстанови, започнах отново да спя. Мозъка ми започна да работи по-добре, започна да мисли в дадени посоки какво мога да направя, за да излезна от тази ситуация. Най-добре мисля вечерно време преди сън, тъй като това е времето, което се отдавам на мечти. Лягам, мечтая си, представям си някакви неща и си мисля как бих могъл да ги осъществя. Така се стигна до осъществяването на една от най-големите ми мечти, а именно да живея в собствено жилище. Всичко се случи изключително случайно. Гледайки един апартамент в интернет, видях, че е много хубав, но знаех, че няма как да го имам, защото с задълженията, които имах, осъден вече от небанкова институция, с лошо цекаре, просто бях абсолютно убеден, че няма как да получа одобрението. Но за да ми мине мерака и да спра да се тормозя, просто реших да цъкна на едно копче в интернет кандидатствай, където кредитен посредник осъществява връзката между клиент и банка. Така се случи обаче, че ми се обадиха, че съм одобрен. Да, не беше на сумата, която се надявах, но с остатъка отново те помогнаха за един потребителски кредит, който да представлява самоучастието ми. Сега в момента жилището, в което снимаме, това е жилището, което успях да купя. В тези моменти се радвам, че съм такъв мечтател, защото ако бях черноглед и не го бях натиснал онова копче, към днешна дата щях да продължавам да живея по чуждите жилища. За 31 години съм сменил 28 жилища. Към днешна дата се занимавам с фотография. Това ми е основната работа. Това мечтите ми са много. С това нещо са ми свързани амбициите в работен план, в личен план. Може би да срещна подходящия човек, който да приеме мен и детето ми обаче. Считам, че обществото ни, включително и нашето образование, е длъжник. Хората не знаят своите права, много често не знаят последиците от задълженията, които поемат. Дори в училище би следвало да има някакви часове за финансова грамотност, за някакви общо базови знания, които всеки един човек трябва да има. Ако щете как да, като напусне дома на родителите си, как да се справя с задълженията си, как да води домакинството си. Затова казвам, че трябва да има някакви чисто базови знания, които включително училището би могло да подготви децата как утре да се справят в живота си в тази сфера. Хората в страни като САЩ, Обединеното кралство и някои части на Европа още от първия ден на своето пълнолетие знаят какъв е техният кредитен рейтинг и правят всичко възможно, за да изградят своята кредитна история, за да могат да се възползват от луксозните придобивки на западния свят, като мобилни услуги, кредитни карти, ипотеки и договори за лизинг на автомобили. Възможността да проверявате кредитната си история чрез банково приложение и да знаете какъв е вашият лимит, затвърждава финансовата грамотност. Повечето компании за кредитни карти дават високи лимити, но не искат да харчите повече от 50% от лимита. Когато става въпрос за България, достъпът до кредитна история е ограничен. Няма прозрачност в процеса на вземане на решения за заеми и кредитни карти. Това тласка хората към това да прибягват до нелицензирани кредитори с високи лихви.
Когато говорим за финансова грамотност, е важно да отбележим, че тя е двупосочен процес. По-скоро от страна на кредитора, чиято основна цел е да подобри прозрачността, така че условията да са по-лесни за разбиране. Правителството трябва да се заеме с тези сложни въпроси. Хората се нуждаят от яснота и простота на информация за заемите. Всичко от месечните погасителни вноски до лихвените проценти. Ако хората могат да разберат тези подробности, те ще знаят за какво се подписват и ще избегнат неочаквани изненади. По този начин не само предпазваме хората от потенциални финансови рискове, но и укрепваме икономическата структура на обществото. В края на краищата, добре информираният потребител е краягълният камък на една здрава икономика. Историята се развива, може би до към 2018 и 2019 година моята майка изплащаше този кредит и го изплати изцяло, целия с всички лихви по него. Като през 2019 година си спомням, че заедно с нея отидохме във Велико Търново при частен съдебен изпълнител, за да може да извадим документ, който удостоверява сумата, която е изплатена по кредита, заедно с всички лихви. Те вече се бяха консултирали с адвокати, за да могат да видят какво може да се случи и как може да се получат тези пари, като съответно адвокатите им казаха, че дамата няма собственост на нейно име. По никакъв начин не може да се запорира нещо, чрез което ние да започнем да получаваме тази сума. Моята майка не се отказа и се е опитала да се свърже с нея, да проведе личен разговор, в който тя е склонила и започва да изплаща сумата, като на този етап в момента около 8 или 9 хиляди лева от сумата, около половината е възстановена. А сега, когато се замислям, може би тази история беше също част от това да избера да се занимавам с психотерапия, тъй като през 2012 и 2013 година беше доста такъв момент, в който се лутах. Не бях наясно с това с какво искам да се занимавам и как искам да продължа. Това, което се случи с моята майка, тази ситуация и още няколко лични мои предизвикателства и трудности, може би като комплекс повлияха аз да се занимавам с психология и съм много радостен и благодарен, че такива житейски кризи и трудности реално се случиха в моето семейство, за да ме провокират да тръгна към психологията, с която продължавам и днес да се занимавам. От професионалния ми опит до тук мога да кажа, че финансовите измами и изземвания по някакъв начин се случват в доста семейства в България. Като това може да рефлектира и върху децата, както при нас се е случило в семейството. Как може да се предотврати това? Когато това като измама, ако се случи в даденото семейство, ние можем да разпитаме нашите близки дали назад в нашия род е имало нещо подобно, което се е случвало при нашите баби, дядовци, при нашето семейство. И ако това е наистина такъв повтарящ се модел, е хубаво ние да потърсим, може би, специалист или човек, който работи с семейни констелации, защото това е метода, който реално помогна на мен и на моето семейство да разберем как тези модели са се предавали по майчина линия, както стана ясно и от моята история, и това да бъде прекъснато. И вярвам, че наистина може да бъде повлияно и да бъде прекратено в семействата, за да могат децата реално да нямат тези, така да ги нарека, семейни товари, обусловености, които идват от семействата. Хората могат да се предпазят от подобни ситуации, когато повишават всъщност нивото си на образованост. Другото, което, както казах, е това да търсят чисто психологически причини за това дали е имало подобни ситуации в техните семейства. Но вярвам наистина, че образованието е така на първо място, тъй като
колкото по-образован е един човек, толкова повече възможности той има за реализация и за изкарване на доходи. И това със сигурност би повлияло положително на неговото финансово състояние и може би няма да му се налага той да прибягва към това да взима кредити. Последните няколко години така доста надградих своята грамотност, особено може би последните 4 години. Това е едно от нещата, което бих посъветвал също дори хората, които гледат, да полагат усилия за да ограмотяват себе си, децата си също, по отношение на спестяванията, по отношение на това как инвестират средствата си. Един от големите проблеми на нашето общество е това, че наистина сме изключително бедни и през годините съм разсъждавал, че това се дължи на образованието и образоваността на българина. Няколко години съм работил в училища и в сферата на образованието и наистина вярвам в това, че колкото по-образовани сме, толкова повече възможности ние може да имаме за препитание, за изкарване на доходи. Но за съжаление, това, което видях последните няколко години, работейки в сферата на образованието, е, че днешните родители някакси не възпитават образованието в своите деца като ценност. Поне повечето от децата, когато са били в мои часове, са казвали: ами за какво ни е това, защо трябва да го знаем, и това мен ме е навеждало на мисълта, че наистина и родителите някакси не са виждали смисъл в това, което се преподава. Аз вярвам, че дори наистина някои от нещата да нямат толкова практическо приложение, които се учат в училище, самия навик, който се създава към младите хора да се образоват, е нещо, което след това в живота ще им бъде необходимо, тъй като днешния свят да се образоваме през целия ни живот е едно от уменията, които е необходимо, за да бъдем конкурентно способни. Просто си събрах багажа за един ден, натоварихме го в колата и бяхме избрали с друг приятел, с който ще живеем квартира. Подписахме договор за апартамента, имах тези спестени пари и очаквах дълго време да се задържат и да мога да поживея малко. След известно време, може би 2-3 седмици, след много погрешни решения, дискотеки, забавления, парите попривършиха и стигнах до заключението, че имам ресурсите за още около месец и след това оставам на нулата. Тогава дойде моментът, в който аз трябва да си намеря работа, трябва по някакъв начин да изкарвам пари, за да мога аз да поддържам този разход, който съзнателно или не вече съм приел и съм сложил подписа си на него. Тогава влязох в сайт, който предлага работни позиции. Попаднах на агенция за недвижими имоти и веднага ме грабна огромната сума, която стои под нея. И дори без да се замислям, директно подадох там. Съответно, бързо ме приеха, започнах работа там и цялото нещо се оказа една голяма грешка, защото там основно промиват мозъците на по-младите с идеята да им правят колкото може повече пари. И се оказах в едно положение, в което аз работех ден за ден, ходех гладен и трябваше по много нечестен начин аз да си изкарвам парите, като лъжа хората. Това като цяло не беше достатъчно доходоносно за мен, най-вече за да поддържам разхода за апартамент и да се храня и да правя каквото искам. И се достигна в един момент, в който аз не изкарвах достатъчно пари на месец, но ходех на работа, понеже ме караха да се чувствам щастлив там и да си мисля, че ще достигна до някъде, ще изкарвам огромни пари. И в този момент, в който аз нямах пари, моят най-добър приятел реши да ми помогна.
Той каза, че ще покрива една част от сметките. Ще ми помага от време на време, с идеята аз да си стъпя на краката. Това продължи по-дълго, отколкото очаквах. В рамките на 4 месеца той покриваше всички сметки по апартамента, с изключение на наема, разбира се. Помагаше ми от време на време за храна. И се стигна до там, че аз в даден момент му дължах около 1500 лева. Не си давах сметка за това, понеже всичко беше твърде хубаво, за да е истина. Той просто не ми търсеше сметка. Не искаше да му ги върна. Но се случи неочакваното и неговите родители също изискваха някаква финансова помощ. Тези пари, които той ми ги е дал на мен, щяха да свършат прекрасна работа за тях. И дойде моментът, в който той просто каза край. Аз не мога да продължавам така и ние трябва да се разделим. Тогава наистина не си давах сметка за какво става въпрос. Мислех си, че нещо не е на кеф или че не се чувства добре по някакъв начин и заради това просто си го изкарва на мен. Но когато той наистина си събра багажа и си тръгна и аз не можех да покривам сметките за апартамента, реших да напусна работа и тогава едно по едно нещата започнаха да излизат наяве. Тогава вече започнах да се чувствам ужасно, започнах да не се наспивам, да ставам сутрин изморен. Попаднах в нещо като депресия, в нещо като един затворен цикъл, в който аз на края на месеца събирах жълти стотинки, за да успея да платя наема и да си купя някаква храна. Продължавах да ходя на работа, защото ме караха да вярвам, че там наистина ще изкарам някой ден потенциално пари. И най-ужасното беше, че вътрешно исках да върна тези пари на моя най-добър приятел, защото той спря цялостен контакт с мен и аз се чувствах ужасно от това нещо. Взех едно генерално решение тогава, че трябва да се върна малко по-назад, да се върна там, откъдето съм тръгнал едва ли не, за да започна едно ново начало, да си дам сметка какво съм направил, как съм го направил и защо съм го направил и да започна по-добре. Напуснах апартамента, приятелят ми дойде само за да остави подписа си на документа, че всичко приключва и от тогава повече не сме се чували с него. Аз се върнах на село при родителите ми. В интерес на истината тогава бяха доста съпричастни към цялото нещо, което преживявам, защото едва ли не моето отсъствие оттам им е дал сметка, че труда, който са изисквали от мен и цялата физическа работа, която са изисквали от мен, не е било най-важното нещо и че цялостното ми присъствие и нашата комуникация е много по-важна. Една година стоях на село, работех в хранителен магазин. Тогава наистина си дадох сметка какво е да работиш, как се изкарват честни пари. И макар и да бяха малко, те бяха много по-достатъчни от тези бързи пари, които някога потенциално можех да изкарвам. От тогава с родителите ми много сме се променили, все още поддържаме контакт. С моя приятел относно заема успях малко или много да се лиши от някои неща. Събрах нужните пари. Исках да му ги върна, но той не пожела да се свърже с мен, да ми отговори по някакъв начин. И нещо, което направих, аз просто намерих неговия адрес, сложих ги в едно пликче и му ги пратих по почтата. Нямам идея дали ги е получил или не. Въпросът е, че аз наистина се почувствах по-добре от този факт. Това прекрасно многогодишно приятелство се прекъсна точно заради една такава глупост и заради едни празни обещания, които никой не можеше да изпълни. Дори и аз. Трябва винаги, когато поемат някакво задължение за кредит, за изплащане, за закупуване на някаква стока, те трябва да си направят сметка дали утре могат да плащат това свое задължение. Да четат внимателно договорите, защото много често дяволът е в детайлите. Общо взето не бих препоръчал живота на кредит. Когато имаш нужда, когато знаеш, че след това обаче можеш да върнеш този кредит, би могъл да бъде взет такъв за закупуване на жилище, да кажем,
конюнктурата на пазара, ако е подходяща, ако спокойно с доходите на човека, на семейството му могат да бъдат покрити тези вноски за връщане на кредита, тогава би могло. Но винаги трябва да се има предвид, че има ситуации, които не зависят и са извън тебе, като оставане без работа или някакви други събития, не дай си Боже, болест. Така че винаги трябва да се подхожда внимателно и разумно, утре да не влезеш в тази дългова спирала, от която няма излизане.